така, здравейте хора, аз съм Иван, наистина доста време така отсъствие и така нататък. Искам да се извиня за това и някой може би съм липсвал, някой не, и мисля сега да започнем една нова игричка, която ще е Евротрък или German Truck. Някои от вас най-вероятно знаят, други може да не знаят само. Тук играл съм малко този мод, това как да ви го обясня, то сейф е нещо като просто тестово. Тук съм си подцъкал малко, педни съм, прости, тук минал съм толкова доставки съм изпълнил, играл съм час и нещо, 4 часа и нещо, имам 3 камиона в този профил, така, това няма значение за вас. И сега ще почна нов, като цяло, нов профил ще направим за нас, нашата фирмичка, така да си развиеме като цяло, като една доста добра фирма. Така, ние ще си казваме Gaming Club. Окей, така. Сега снимка, цяло, аз почти винаги слагам тази снимка, добре. Нека тук път сложим тая, най-обикновено слагам или тази, така че нека и тая да сложим. Сега, нашият камион, цяло хора, аз съм доста голям почитател на Scania, на Volvo, на те по-големите марки, но този път искам нещо по-различно, затова нека да сложим DAF и нека да започнем с DAF и тази полиция може би ще се казва пътят към Scania. Нещо е такова, може така да си казваме, да. Фирменото лого, което да ни е, като цяло не знам, малко така увелича, кое да ни е логото, хора. Това лого, защото има това на Европа, нещо да си така. Фирмата ще ни казва Gaming Club.bg Trans. Така ще ни се казва фирмата. На български език нека да играем и създаваме. Тук ще пропусна, като цяло ще играя с клавиатура, защото просто нямам волан. И тук може би доста време ще стига колко хубаво Volvo има. То за вас смисъл, за да може да ви върви по-гладко играта, просто ще намаля още настройките, но за сега така мисля, че е добре. Така, нека да си изберем град, хора. Тук вече е Скандинавията, надявам се да ми виждате мишката. Тук вече е Скандинавията нагоре. Полша, Словакия, Унгария, Австрия, Германия, Франция, Италия и Швеция имаме. Аз обикновено започвам от Мюнхен. Тук, добре, нека да започнем от Дортмунд, хора. Нека от Дортмунд започнем. Ще минем през урока, що не, нали? Няма лошо. Това ще снимам, бях се отказал от неща, но просто като видях тая игра и някакво прииска ми се да снимам на нея и така. Не знам докъде ще мога да стигна с това снимане. Просто не ми толкова силен компа. Майка ми днеска сме 10.10, понеделник. И горе-долу приемливо върви играта, виждате графиката и тези неща. Доста бавни зареждане ще има, обикновено по-нататък ще видите колко бавно зарежда. И аз ще видя, може би по-нататък ще ги кътвам момента, когато ми зарежда, защото да не го време от самия епизод. Още някои неща има да ви кажа, повече от 10 минути, ако не пак ще тела програма за обработване и кенжа. Виждате нашият камион, който виждате вътре дървената тапицерия, леглото, отгоре, уреди, неща. Вижте, доста приятно направен камион, който мен лично много ми харесва. Само един момент сега ще ви покажа настройките, не на графиката, ще ви покажа настройките, така, геймплей и звук. Звука ще си го намаля като цяло. Така, и ще си увелича, за да можете по-добре да ме чувате. Така ще си намаля звука, защото аз като цяло не обичам много звука на Евротрък. Така, сега ще ви покажа и настройките, на които игра самата игра. Това е резолюцията, която е почти максималната, както виждате. Яркостта, цял екран тук, всякакви прости. На 50%, аз по принцип игра на 75%, когато не снимам. Антиалайзинга съм махнал, знам, що просто така. Детайли на отражението съм ги сложил на ниско, средно ми е детайли на растителността. Аз по принцип игра всичко на високо.
Но сега ще играя така, за да може максимално да не ми лагва. Всичко почти на ниско изключено, като цяло моят комп тангента. Майка ми, не знам, сега забравих да се ми казва като цяло, майка ми каза, че утре ще ми го занесе, това от доста време ми го говори. Обърках тук малко копчето, мисля, че сме там. Оп, добре, лекичко. Като тук да минем само, окей. Тям се добре да ви върви играта, поне на мен не ми лагва, така пък не съм за вас. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и Enter. Окей, сега F1, за да това така е на пауза играта. Тук продължи. Сега какво искат от мен така продължи. Тия тук на работа аз ги знам по принцип. F7, продължи. Затвори урока, сега цъкам си на F5, цъкам си така F3, цъкам си това и като цяло съм готов вече за път, хора. Готови сме най-после да потегляме най-вероятно, ако стана това, което... само да закача, окей. Ако стана това, което искам, няма сега да ми спира на през 10 минути самия бандикам, но ако не е станало, сега ще ми спре и ако не е станало и най-вероятно ще трябва да тегля програма за обработване, като аз като се отказах от YouTube преди няколко дена, както видите, не съм качвал от доста време клипи, няколко дена, просто пак ми се прииска някой YouTube си е YouTube и ми харесва. И пак поисках да кача клип. И така, първо, изтрих си всички програми за обработване с Sony Vegas неща, само интрото си запазих. Добре, че го запазих, защото сега пак трябваше да правя интро. Като цяло, ако сега не ми спре бандикама, този клип ще бъде без обработка, но ако реши пак да ми спре, пак да ме прецаква, ще да тегля програма за обработване, да обработя самия клип и може би ще бъде качен утре. Ако ли не, ще бъде качен днеска. Нали? Може да се прецака нещо, но като цяло имам намерение днеска го качим. Които отстегня растителността, по принцип като си игра за мен си е още по-красива, но сега не е лоша, смисъл не е зле като цяло. Играл съм преди играта на още по-ниски настройки и пак си бях доволен, така че няма проблеми. Но като цяло сега имам чувство някакво, че са оптимизирали играта. Така този пич ми изпреварва, ще му свирне, ще му светне, защото не е хубаво се изпреварва така. Виждате тук ограничението е 60, аз казвам 60-70 вече. И аз не спазвам ограничението, аз като цяло аз обичам така бързичко, така че знам, че не ми е Need for Speed и всякакви такива клишета, които другите хора, които играят Евротрък повече спазват, казват, но аз по принцип обичам да си карам бързичко в тази игра. Като курс е доста кратичък, аз по принцип през курсовете няма, нали, не знам какво да говоря и ще говоря някакви неща, които се сетя, които ежедневно ми се случват и историки и такива неща. Само да погледна, сега ще карам малко така без да гледам, но се надявам да не се блъсна. Така, окей, минали са 9 минути от началото на клипа. Сега ще видим дали ще ми спре бандикама. Надявам само ако ще спира да не ми спре в неподходящия момент, защото ще. Дали, малко тъпо ще стане. Само като си помисля колкото отвлагат в тази игра и просто ми става интересно и ми се цъка, защото наистина доста се потрудили за нея, може да има някакви бъгчета играта, но като цяло е доста хубава игра. И особено за хората, които имат някакви познания за камиони или пък са интересни и всякакви такива работи, могат да изтеглят и 1.58 в момента от замулата. Ако искате да си купувате, не знам, защото аз не съм я купувал в момента, съм я кракнал от замулата, но като цяло не тежи хич много, 1 гигабайт и 58 мегабайта, надявам се добре го произнасям, толкова тежи самата игра. И не е хич много и инсталацията е някъде 2 гигабайта или 3 нещо е такова. Не тежи хич много, а наистина е доста приятна игра, доста. Сега тук най-вероятно някъде ще ми спре бандикама, да видим сега колко е часа вече, колко е станало. 22 хора още им е спрял бандикама, дано и да не спира, нагласил съм го да ми снима на 1 час, което не смятам, че е лошо. Така. Караме пак над нормата, тук може да видите. Цяло доста апдейт се сложили, това сега ще натисна и виждате там го.
Хора, тък му се зарадвах, но за жалост пак ми спря шибанят. Бандика ми ще трябва да тегля програма за обработване и не знам колко стане часа и пълен шет. Не е станало това, което си мислех. Фак ми, нали? Фак ми. Искат някакъв F5, който аз няма да направя, защото F5 смисъл. Защо ми е? Не ми трябва. И ми явно ще трябва пак да си едит на скафване клип. Фак ми. В такъв случай, фак. Просто фак. Доколкото аз знам, трябва да си изтеглите, за да няма купите, трябва да си изтеглите KMaker. Аз го изтеглих и пак ми иска някакви кодове, които не ми се занимава да ги правя и просто ще си едитвам клипчетата явно. Така малко карам идиотски сега, но искам да видя къде трябва да го занеса като цяло. Тук някъде. Да, обикновено е тук. Успешно, нали, отлично, разбира се просто. Аз съм най-лош шофьор. И да си знаете, аз съм много лош шофьор. Най-вероятно има и по-зле един от много зле. Не спазвам понякога правила, нападал съм пълен кошмар, но се надявам това на вас да не ви пречи. И зависи колко са дълги курсовете, може би над 300 км за един епизод. Но примерно ако има курсове от сорта на около, примерно как да се изразявам, под 200, под 300 км ще правя по 2 курса на епизод. Така. Сега да видим работа тук ще ни предложа, само да ми зареди. Също така мога да кажа за тази игра, че е игра, която не иска толкова много. В смисъл, FPS, дори да сте с 15 FPS да играете, пак идеално върви. Над 15 FPS всичко върви идеално. Ми върви сега, честно да си кажа, няма смисъл да казвам, защото искам вие, ако някой има желание да напише в коментарите и да ми каже според него с колко ми върви играта и аз ще му отговоря с колко де факто ми върви. Сега се чуда, тя камиона нещо сега не ми се карат. Така. Сега се чуда дали се изберат DAF или сканят. До сега карахме с DAF, нека този път да изберем сканиката, който е 245 км толкова. Точно ще направя този курс, може би казвам, не съм много сигурен. Може да не го направя в този епизод целия курс. Епизодите най-вероятно ще са доста често, може би освен вторник и четвъртък, защото тогава са ми напълнени и ми се събират много неща. Всички други дни може би ще има по едно епизодче. Може би всички ще кажат, тази игра скучен геймплей, не е хубава, това, не е вярно, мен много си ми харесва. И тук можете сега да разгледаме самата. Така, извинете хора, за това прекъсваме, просто майка ми е викна да спя там сироп, защото съм малко болен. Тук му бях стигнал да разгледам сканиката. Виждате, ето това. Това нещо е една новост, която се добавя. Преди можеше да гледаш само ето така, ето до тук. Сега може да се гледат цялата и така. Много яко се го направи хора, просто мога да си гледаш ето така. Отгоре сканиката. Ето виждате, наистина един красив камион, поне според моите предпочитания. Това е един доста хубав камион, който би си го купил, но както вие знаете, ние първоначално избрахме DAF. Сбърках тук на копчетата, няма значение. Както знаете, избрахме DAF, което означава, че сега ще ни предложи да си купим DAF. И аз бих купил DAF, защото сканиката съм ме карал доста време и не ми се кара. Караме с нещо различно. DAF като според мен един супер як камион, както бях го писал, сега става новата дървена тапицерия, дето са накарали да лъщи направо, много ме кефи хора. DAF-чето. Така... ако се... също така, извинете, че така казах някакво изведнъж, но ако се чуете, понеже сега не знам наистина за какво да говоря в клипчетата, чай сега, посметка фарчетата, да видите колко яко изглежда. Това сканя е така, не съм включил никакви фарове, така вече ги включвам, така. Това са габарити, това са нормални, това са дълги, така. Добре, нека да ги изключим. Също така, мисля, искам да ви помоля да ми дадете смисъл. Питайте ми всякакви въпроси, така извинете само,
тук имаме едно ново писмо. Дилър на камиони, така да, както виждате. Те са ни предложили като цяло, по-нататък вече ще ни предложат, както си спомням, и от банката заем. Ние ще вземем този заем, ще съберем както малко парички. Така, обърках тук малко. Ще ни дадат заем, с който ние ще купим камионче. И така. Надявам се вече тази кариерка може би в малко неподходящ момент сега сещам, че започна, защото ако всичко е наред с компютъра, може би до една седмица би трябвало да е готов. Ако всичко е наред, ако мама най-после вземе, че го занесе, всичко би трябвало да е наред. И така. И тогава вече ще трябва наново да почвам. Тогава вече и мултиплеер ще има, нали, ако всичко е наред, пак казвам тук, малко ми дропна. Малко така ми дропна. Казах ви вече задаването на тем, защото преди сега говоря някакви пълни простоти, които защото просто така, това е игра, която просто е така караш да говориш и като цялото това се прави в нея, смисъл просто караш и пробиваш самата игра. Ставаш все по-добър, правиш си нататък фирми, гаражи, глупости, сами ще видите, то, който не е играл играта, най-вероятно ще му е интересно, пък и то, който е играл играта, със сигурно малко така ще го засъка този пич, така варили да му се излива, така. Сигурно ще му бъде интересно пък и на то, който е играл играта, може би ще... някакво, почнах супер много се повтарям, ще му е интересно аз да играя. Поне си мисля и да, но е така. Да ви скефи аз как играя и така. Като цяло всичко да е добре. И ако някой се чуди, нали, защото вече сме няколко седмици, вече даже месец мисля, че учим. Вече, ако някой му е интересно колко съм изкарал на входните нива, не е най-добре резултат, но по-добре от миналата година, поне според мен. Тази година вече трябва да се стегна, защото съм 7-ми клас. Та изкарах по български 4, по биология 3, защото просто дълга история, за другия път ще ви го оставя. По биология тройка, по математика много лошо и затова сега всеки ден уча по математика минимум 1 час за да наваксам, защото двойки изкарах на входното и девак това беше причината майка ми да не ми занесла вече компютъра, заради тази капа на двойка, която изкарах. И сега съм садната, защото трябва сега да поправям, имаме и нова класна, бе. Дълга история, но пък дълга история за дълъг път, нали? Сега имаме дълъг път, може да си разкажем някакви така дълги историки. Но сега не знам какво говоря, говоря пълните прости, но се повтарям прости, яве майка. Какво говоря, право съм много след. Така, май вече почва коментирам така по играта, то няма... Ето видите сега това, тук ми лагна. То сега ще ми убие пълната скорост човек, защо правите такива работи, скапани ботки и тук явно, че отвърдето много коли и ми дропна фреймове, с което се извинявам. Ми върви много хубаво самата игра на този компютър. На другия се надявам да е по-добре. 100% ще е по-добре, просто няма как, защото спецификациите са му доста по-добре, отколкото съм и сега на това. И наистина би трябвало по-добре ме върви, но не знам, сега всичко е възможно. И съм си набелязал една видеокарта, която за вас, хората с хубави компютъри, най-вероятно ще прозвучи много скапано. Но съм си набелязал видеокарта, поне за първо време да кажеш, а после ще е по-добре, но за сега видеокарта е на GT 730, това е 2 GB DDR3, не DDR5, но DDR3 ще ми върши работа поне за Евротрък и за другите игри. Видите, обаче отстрани там слънчогледите, доста хубаво направено, за малко, отбляях се съвсем. Така, да съм сигурен, извиних му се на чекчил за всяка най-дебилна начин, но видеокарта от 124 лева на 64 лева намаление, хора, поне според мен за тази цена си струва страшно много. От EMAG съм го видял това намаление, така че ако имате интерес и вие можете да видите, нали, ако имате слаб комп и искате да го видите, то пич сега
Дали ще ми се даде проблем? Пич, пусни ме. Добре, пуснаме пича. За което аз, разбира се, ще му се извиня, че така направим. Ако някой не е ясно защо давам аварийни, когато заска някой нещо такова, това е просто защото като засечете някой нещо, като дадете аварийни пред него, де факто му се извинявате или му благодари, че ви е пуснал. Аз поне така си мисля, че е много не знам. И за цяло аз съм чувал, и то си е така май, че ако аз съм си включил ограничението на скоростта ли няма ограничения при мен. Сега да видим обаче ограничение на скоростта. Това е за хората, нали, които не знаят, че има ограничение на скоростта. Само да видя къде беше, защото съм забрал. Ето ограничително скоростта и ще го махнем. Сега вече може да си караме с колкото искаме. Дори аз съм вдигал 170 с камион, което може да ви звучи много странно, но наистина вдига се такива много големи скорости. Нищо километража е 120, така ще завърта, за да го видите по-добре. По-голяма резолюция. Още 104 км ни остават. Това разстояние ще го изминем за час и 38 минути. Тук може да видим, че прекарваме пшеница с цели 17 тона, хора. Това е наистина супер много материал. 17 тона от Бремен до Поспит. Това мисля, че беше фирма някаква, не знам точно в кой град се намира. Нека ми е другото платно, защото вече направихме 115 км. Може вдясно да видите овце, крави или са, какво са. Имаме оставащо време цели 7 часа, за да го направим това, така че може да си караме с 40, ако искаме. Следващата почивка ни е след 9 часа и 1 минута, ако трябва да сме толкова точни. Опа, за всякого продукто гледам там. Е така. Хора, а сега ще направя така и сега ще видите какво ще става. Така, изключих и включих, за да съм сигурен, че няма да ми прекъсне. Първото епизод, надявам се ми хареса, нали? Това малко по-дълго с цели 2 курса, нататък епизодчета може и по-дълги да са, може и по-кратки, да се зависи този епизод как е станал. Колко гигабайта ми отнема, защото както може би вие знаете, аз съм доста голям проблем с паметта и това може би е един от най-големите проблеми на лаптопа. Паметта, малкият процесор, който е Intel Celeron. Личната на видеокарта използвам ядрото на процесора. Сами можете да си представите Intel Celeron, който дори няма видеокарта му използвам ядрото. Сами можете да си представите колко лоша комбинация е това. И 2 ГБ RAM, от които гигабайт 89 са използваеми, е много слаб комп. Това, който аз сега съм си взел и седи тук до мене, с Intel Pentium 2 ядра по 2,2 ГГц, което е добре, смисъл, аз за много малко пари го взех. 2 ГБ RAM, от който ще взема още и ще стана 4 ГБ RAM. Видеокарта вече ви я казах, бъдещето ми. Един хард диск от 250 ГБ, един хард диск от 350 ГБ и с тези параметри без проблеми ще снимам на GTI 4, Euro Truck Simulator 2 и всякакви такива темподобни игрички. 125 км, тук вече трябва да намалям, защото следващата ми отбивка следва отбивка по-скоро. Тук вдясно, долу вдясно може да видите навигатора. Също така мисля, че е доста добро улеснение. Добре, за малко виждате какво става, като навлезете с твърде голяма скорост в един завой. Можете да видите, искам да кажа, че е доста голямо улеснение това. Пиче, караш ли, какво ще правиш да ти свирна? Вие надали ще чуете свиркането. Само да не стане това, което си мислех да стана. Добре, че не пичага ме пусна, за което аз ще му пусна така да калорийките. Тук най-вероятно сега ще почне да лагва, защото влизам в град и дори хора с доста силни видеокарти почва да им лагва, така че най-вероятно ще почне да лагва, за което аз ще намали скоростта, за да не стане някаква беля. Също така имам още едно предложение за вас. German Truck, хора. German Truck ми върви идеално без абсолютно никакъв лаг. Ако искате да играя, ще играя, но като цяло, според мен Truck съвсем нищо не е станало. И така или иначе вече съм прекрачил това, така че не смятам, че е проблем да си тръгна направо.
Така, вие решете Герман трък без никакъв лак или Евротрък с малък лак. Цял Евротрък според мен било по-доброто решение, защото хай се вас, смисъл малко лак, какво толкова? Не, нищо еднакво. Добре. За малко хора, смисъл. Точно на границата сме, може би малко превишихме. Ето спича, сега ще се максимално добре го пича, ето в форчето, ако не се лъжа. Микробушче, мисля, че се казва това. Да, изтървах зеленото, разбира се. Малко само се поместя мишката така. По-нататък обаче ми е интересно, по-натам, нали, като се развием и купим тази скания. Дали ще може отзад на задното да се сложим емблемата, защото мисля, че има. Другите камиони не могат чак от така степен се гледа назад и може би заради това са сложили така се гледа, но не съм много сигурен, разбира се. Така малко тъпо сега ще мина, това е моето неспазване на правила, с което аз не карам доста добре, че като цяло мисля, че горе-долу добре се справям, нали? По-натам като си взема и воланчето вече съвсем. Така, ми хора, отлично, окей, доста добре, без никакви щети. Сега пред вас се стара да... Вече дигнахме първо ниво и сега. Какво да дейнем? Ими това доста пари взимат от това, но не е много яко. Какво да вземем? Аре, ще апдейтна дългото разстояние, защото доста пари дава, така че това ще е нашето такова. От тук вече може да си купим камион. И следващия епизод, хора, вече ще вземем кредит, ще си купим новото камионче, което ще е супер яко, ще си го направим, си го апдейтнем, нямам вече търпение. Така че надявам се епизод, че да ви харесва. Дайте лайк, че разбира се, абонирайте за нашия канал, коментирайте, там вече ви казах какво коментирате, там да дадете идеи. Аз бях Лан, в следващия клип и до скоро. Чао, чао! Чао!